вчера служители на районно управление Видин са иззели над 3 кг насипен тютюн, предназначен за продажба на дребно. Рано сутринта полицейски служители са извършили претърсване в къщата на 66-годишен жител от град Брегово. Оттам са иззели 1 кг 384 г нарязан тютюн и 260 къса саморъчно свити цигари. Според първоначалните данни, нередовната акцизна стока била предназначена за дребно разпространение на територията на градчето. По случай образувано досъдебно производство за извършено престъпление по член 234 алинея 1 от Наказателния кодекс. Около обяд униформени служители извършили рутинна проверка в района на Видинския пазар и са открили 10 пакета с общо 1 кг 830 г нарязан тютюн. Нелегалната стока е иззета, а по случая е заведена преписка. От началото на 2018 година до сега при проведени специализирани полицейски операции и проверки на територията на област Видин, полицейските служители са иззели общо 69 770 къса цигари, почти 7 кг нарязан тютюн и 283 литра алкохол без бандерол.